Здравейте! Добре дошли в следващата лекция, която е посветена на динамиката в скулптурата. За да мога да обясна по-пълно този въпрос, ще сравня динамиката в скулптурата с динамиката в визуалните изкуства като цяло, за да направим един пълен преглед на видовете динамики изобщо. Преди да започнем да обяснявам за динамиката в скулптурата, искам да ви прочета две изречения, които имат отношение към това, за което ще говорим. Изкуството не е това, което виждаш, а това, което караш другите да видят, е казал Дега. А Пикасо е казал, че изкуството е лъжа, която ни кара да разберем истината. Изкуството е лъжа в различен аспект в двумерните изкуства и тримерните изкуства. Докато при двумерните изкуства всичко е измислено от автора, както споменах в предишна лекция, както обстановката, така и фабулата, така и действието, което се развива и героите в картината, графиката, са измислени от автора, така че там имаме една 100% лъжа, която, както казва Пикасо, ни кара да разберем истината. В скулптурата нещата са малко по-различни, защото скулптурата съществува в реалния тримерен свят, т.е. скулптурата и зрителя са две части от един реален тримерен свят. Независимо дали е в изложба или под открито небе, така че скулптурата е една лъжа по-друг, тримерен, малко по-реален начин. Но да видим сега подробно каква е динамиката при визуалните изкуства като цяло. Динамиката в визуалните изкуства започва с едни особености на окото, то да вижда. Да вижда в дълбочина, перспективно и да вижда някои несъществуващи явления. Тоест, да вижда движение там, където то не съществува. Тоест, навлизаме в областта на оптичните илюзии. Оптичните илюзии са добре изучени и от учените, които се занимават с човешкото око, също така се използват и от някои автори, върху които оптични илюзии те са изградили творчеството си, като Бриджит Райли, или които са използвали оптичните илюзии в своите произведения, като Ешер, Дали, Вазарели и редица други. Разбира се, тези хора стъпват на оптичните илюзии и изграждат своите конкретни стилове в областта на двумерните изобразителни изкуства, независимо дали е живопис или е графика, принципът е един и същ. Визуалната динамика в картинната равнина представлява една динамика на първо место на структурата на едно произведение. Какво е структура на едно произведение? Това са главните точки и главните прави, които изграждат цялостната структура на конкретно произведение, от която структура творците започват да конструират своето произведение, своята картина в картинната равнина и насочвайки тези прави, които свързват точки в една или друга посока. След което тези прави започват да се превръщат вече в конкретни елементи. Така че в двумерната равнина, при двумерните изкуства, можем да говорим за структурна динамика. Тоест, структурата на една картина да бъде динамична
още преди тя да се превърнала в конкретни елементи. Втория вид динамика, която имаме в двумерното картинно пространство, това е динамика на самите елементи. Тоест, възможно е структурната динамика да е по-слабо изразена динамика, отколкото динамиката на конкретните елементи, които да бъдат по-динамични от самата структура. Като цяло, динамиката в планетарен аспект е едно релативно понятие, защото абсолютна динамика не съществува. Всичко се движи, всичко се променя, така че статиката е един относителен концепт. За това, за нея няма да говоря. За статиката в конкретните картини и произведения на двумерното изкуство ще я спомена единствено, като говоря след малко за скулптурата. Имаме и други принципи на динамика в двумерния свят, както и при релефа. Принципът е един и същ. Това е темпоралната динамика или повтарящите се елементи. Най-характерен пример за това е изокефалията, която се наблюдава при древните изкуства. Едно от най-старите, от които е изкуството на траките, например в Казанлъшката гробница, ние имаме една много интересна кръгова изокефалия. А изокефалия значи подреждане на главите на конете или на конниците или на хората в една линия. Тоест, грубо преведено, това е равноглавие от гръцки. Така че ние, подреждайки един до друг дадени елементи, нали, обикновено в старите изкуства това са хора или това са коне, подреждайки ги един до друг, зрителя му е необходимо време, за да възприеме от елемент номер 1 до елемент номер N какво се случва. Понякога изокефалията се използва, както имаме в Партенона, се използва за раздвижване на самите елементи в пространството, като кадри от една филмова лента. Има и такива примери. При траките не е така. Така че това се нарича темпорална. Темпорална е, защото е необходимо време, за да бъдат възприети, т.е. те не се възприемат едновременно всичките, а трябва да гледаме едно след друго, т.е. намесва се компонента време. Затова изокефалията е един пример за темпорална динамика, която намираме както в стенописите на древни цивилизации, така и в някои релефи на древни цивилизации, които са направени така, за да внушат движение. И в добрите случаи, когато са направени добре, те действително внушават движение. Тук с изокефалията ще направя една крачка от двумерната картинна равнина към релефа. Както говорих в предишна лекция, релефа е изображение с редуцирано трето измерение, за разлика от двумерните изкуства, където имаме имитирано трето измерение. И това е много важно да кажем за релефа, че освен редуцирано трето измерение, той притежава в себе си и картинната равнина. Т.е. тя продължава да присъства като основна равнина на релефа, отделяйки видимата предна част от невидимата задна част, т.е. разделя пространството на две.
пространство, в което виждаме изображение, и задна част, пространство, което не виждаме изображение. Тази картина равнина, както споменах, продължава да съществува и при други конфигурации, като например композицията Лаокоон и синовете му са тримерна скулптура на вид, но те всъщност са орелев, защото те са съобразени с една стена, зад която ние не можем да видим изображенията на тази група. А и тя напред към зрителя е развита тримерно, към гърба на композицията тя започва да влиза в равнина, което я прави орелев, въпреки че прилича на тримерна скулптура. И така навлизаме в владенията на скулптурата, където динамиката има няколко изяви възможни. Първо ще спомена потенциалната динамика на скулптурното произведение. Какво значи това? Това значи, че една скулптура съдържа възможност за движение в себе си, но не се движи. Необходим е зрителят, който да дойде и да дръпне или да бутне нещо, или да завърти цялата скулптура, за да промени нейната позиция в пространството или нейната конфигурация, най-общо казано. Тоест, това е скулптура, която е интерактивна и има много такива примери, един от които е скулпторът, италианския скулптор Помодоро, чието работи са поставени на едни много леко движещи се лагери и всеки един зрител може да отиде и да я завърти и да я постави в нова позиция в пространството. Това е интерактивността в творчеството на Помодоро. Разбира се, имаме и други видове интерактивна скулптура, имаме и интерактивни релефи, но сега няма да се спирам на това. Втория вид динамика в скулптурата е реална динамика. Това, за разлика от потенциалната динамика, това е динамика в действие. Тоест, самата скулптура се движи по един или друг начин. Как става това? Ще разгледам малко по-надолу. Реалната динамика има две изяви. Относителна динамика и абсолютна динамика. Относителната динамика значи, че съответната скулптура е свързана с една определена географска точка, която тя не напуска. Движението в този вид скулптура обикновено се извършва чрез две системи. Това е горе-долу като устройство на човешкото тяло. Имаме една костна система, която е твърда, която свързва съответната скулптура с конкретната географска точка. И другата система е системата, която се движи, т.е. елементите носители на движение. Това е най-общо относителната динамика. Нейното развитие във времето започва от кинетичната скулптура. Тук трябва да разделя кинетичната скулптура на два дяла. Първият е кинетична скулптура, която започва с първото й проявление в интериор. Тя се движи от електромотори, ластици, всякакви пружинки, всякакви възможни механизми,
докато Калдер не измисля интериорната кинетична скулптура, която се движи просто от конвекцията на въздуха. Въздуха, топлия въздух и студения въздух сменят височината си в рамките на едно затворено помещение и неговите първи интериорни мобили започват да се движат от конвекцията на въздуха. Имаме много повече примери на кинетична скулптура, интериорна, и много повече автори, работещи в тази насока, отколкото в екстериорната кинетична скулптура. И това въобще не е очудващо, защото екстериорната кинетична скулптура се появява много по-късно, като развитие на интериорната кинетична скулптура и много по-малко автори работят в тази насока. Да, както казах, почват по-късно. Даже самия Калдер прави много плахи стъпки за екстериорна кинетична, ветрова кинетична скулптура и дълго време остава в интериор. И първите му стъпки не са от най-интересните и успешни развитие на кинетичната скулптура. Втория вид скулптура, това е втория вид динамика, извинявайте, това е абсолютната динамика. С какво се отличава абсолютната динамика? Тя освобождава скулптурата от географска позиция, т.е. тя се движи. Имаме много малко примери на такава скулптура, придържаваща абсолютна динамика. Един много ярък пример за това е холандският скулптор Тео Янсен, който също е напуснал галериите и музеите и се е заселил на брега на океана, където развива своите Beast Strands, своите творения, за които ще стане въпрос в следваща лекция. Само го споменавам като вид динамика. Неговите, даже той достигна още една крачка напред, той направи летяща скулптура на принципа на хвърчилата. Но и за това по-подробно ще разкажа в следваща лекция. Друга динамика, която можем да споменеме във връзка с скулптурата, това е много важно да се отбележи, това е динамиката на околната среда. Какво се движи в околната среда? Много неща. На първо место, както вече споменах в предишна лекция, това са зрителите, които обикалят около произведението и до появата на кинетичната скулптура на открито, която довежда и до еднопозиционната множествена гледна точка, т.е. зрителя, седейки на едно место и скулптурата, движейки се пред погледа му, показва всички свои възможности и различни аспекти от своето представяне. Затова еднопозиционна, защото зрителя не мени позицията си и вижда много прояви на скулптурата в пространството. Друга част от динамиката на околната среда, това е, както вече споменах, движението на Слънцето, защото постоянно хвърлените сянки и осветеността на една скулптура се менят, а като насложиме движението на Слънцето и движението на една ветрова кинетична скулптура, вече получаваме изключително богата палитра от възможности за представяне на една скулптура в пространството. Друг вид
който трябва да спомена. Динамика, за това ще говоря отделно, но сега е момента да го спомена, е динамиката при елементалната скулптура, за която вече споменах. Това значи, че природните елементи, земя, огън, вода, въздух, притежават собствени енергии, които са чиста проба динамика, които, влизайки в взаимоотношение с конкретната скулптура, придават своята динамика на тази скулптура и тя започва да се движи. Да се движи от водата, да се движи от въздуха, започва да движи своята сянка, като слънчевите часовници, които са едно много древно съоръжение за показване на времето. В наши дни те вече не са толкова важни да показват времето. За тях ще говоря отделно, само ги споменавам. Не са толкова важни да показват времето, но са изключителен важен инструмент за насочване на вниманието на хората към динамиката на целия универсум, на целия космос. Тоест, това е един инструмент за сближаване на хората с космоса. Но и за това ще стане въпрос малко по-късно. Естествено, както и при всички изкуства, имаме и една динамика на смяна на стиловете, но това е предмет на съвсем отделна лекция и искам само да я спомена в този контекст. Както видяхме, динамиката в визуалните изкуства е едно изключително важно изразно средство. Даже при футуризма то става основно изразно средство. При футуризма ние виждаме и картини, и скулптури, и релефи, в които динамиката е основното изразно средство. Както и по-късно, в скулптурата динамиката изявява самата форма, повече или по-малко, и помага на зрителя да възприеме цялостната картина или цялостната скулптура. Направихме и разликата между динамиката в двумерните визуални изкуства и динамиката в тримерните визуални изкуства. Благодаря ви за вниманието.